Здравейте хора, здравейте и добре дошли във втори епизод на RORO. В предния епизод отворихме доста ачивменти, събрахме стотинки и почнахме да апгрейдваме нашото геройче перманентно. И сега мисля, че ще стигам много по-надалече, защото купихме лайфстил неклеса, което в тази игра работи, че колкото демидж правим, толкова повече живот получаваме максимален, което е супер. Вземем крит гласес, имаме по-бързо да стреляме, имаме всичко хубаво и мисля, че стигна много по-напред в предния епизод. Хареса ви страшно много първи епизод и хората викат най-накрая тая игра да я видя, не мога да поверям, че тая игра съществува. И следователно записваме втори епизод на нея. Така че ако искате да видите още епизоди на нея, най-вероятно включайте лайк бутона. Arrow Speed както винаги, Arrow Distance също е добре, но не Arrow Distance трябва да взема, много ми е малък дистанса в момента. Гледайте как ми се дига живота, 224. 224 ми е вече. И колкото живот има те като се блъсна в тях, толкова демидж ми правят на мен. И също така много хора питат защо се блъскам някакъв път в тях. Това е защото искам да взема нещото, което дават. Full sword count, първия ми sword. Абе, на мен ли ми се струва така или звукът е много силен? Поне на музиката така. Малко го намалихме, че sword cooldown. Arrow damage е много добре, защото взема ония лък, де стреля по много стрели. И имаме бос тук, дали ще мога да го убия боса без да ме удари? Ще ме удари за малко. 65, вземем пак този лък. Предния път много ми хареса. Предния път много ми хареса, сега просто ми трябва максимум damage на стрелите. Arrow frequency, arrow speed. Arrow frequency. Още по-бързо да стреляме. Arrow distance, оу, dog pet, петовите също са много силни. Но вече гледайте колко живот имаме, 251. Sword count ще вземем сега. И продължаваме напред. Arrow distance. Arrow distance нямам никакъв. Добре, може би не трябваше да стрелям по този, но сега ще видим дали той ще мога да... О, ще ми направи много демидж. 100 демидж ми направи. Ще вземем още lifesteal. Защото lifesteal ми дава живот. Arrow distance е супер силен. И всеки път вземам да стигам все по-надалеч и по-надалеч. Добре, arrow speed и cooldown reduction за мечовете. Гледай колко мечове имам вече. И още едно куче. Те, трябваше да го доубия тоя. Arrow distance, arrow distance. И големия бос, не, трябваше по-рано, големия бос. Ой, не взех нещото, не взех нещото, защо не го взех? In the next session enemies count по 2. Кво е това по 2? А, повече енемита. Повече енемита да сложих, което означава, че повече предмети ще взема. Обаче не мисля, че е много добре. Защото аз... А, гледай как изтърна нещата е. Добре, само по този ще телям сега. Това не беше добър апгрейд според мен. Мен ме разцепват вече. Разцепват ма. И финалният бос направо ще ме струши. Само по него ще телям 800 демидж. Той го убих предния път. Но този път няма да мога да го убия. Back to mind menu. 10 стотинки, achievement имам. Какъв чумът съм минал? Choosing the double enemy award. Добре, това е супер, защото ми апгрейда. И сега ще вземем... Продължаваме да вземем хубави предмети. Double enemy from the start. Това... Май не беше добра идея. Защото началото ще ме пръснат. Или пък може би не. Сега ще видим. Ууу, такъв arrow damage в началото. Значи ако в началото успее да стакна много arrow damage, би било супер, защото... Като взема лъка, който стреля по 3 стрели, ще прави много демидж. И arrow distance също е добра идея. Абе, ще видим. Мисля, искам днеска поне до следващия дракон да стигна. И отново arrow damage. Единя няма да го убия. А не, ще мога. И arrow damage взехме. Фай, само arrow damage да ми дава. Друго не искам. Друго не искам. Но май трябваше да се апгрейдваме другите неща, преди да вземам тия маняци. Двойните хора. Защото хубаво се апгрейдвам, ама те е много животинате, защо те е? Arrow distance, той ще се го убия. Arrow frequency. А, той е много животина боса е, май при малко по-малко имаше. Arrow damage. Да, имам много arrow damage. И arrow frequency. По 3 си прави, гледайте ли какво са? Трябва ми... Arrow distance ми трябва. Ето arrow distance, arrow speed ще взема сега, защото да мога да убей тос.
Sword Count ли да взема? Взема Sword Count. И Arrow Distance ще взема тук. Horizontal Speed, Sword Count. Обаче боса... Мисля, че босс ще мога да го убия без проблем този път. По 30 дни ще правя. Да, убих го. Sword Count или Crit Chance? Crit Chance мисля, че е по-добре. И почвам да вземам... Почвам да вземам хелт малко. Следващия голям босс ще ме смажи. Ще ме смаже! Arrow Frequent. Хелт или хелт? Това е тъпо хелт или хелт. Трябва ми Arrow Damage. Arrow Damage ми трябва, задължително. Аз преди път бях станал нещо към 600 живот, бе, хора. Как бях станал 600 живот? Добре, убих го без проблем. Дали да взема 5 драгана? Pierce Count! А, Pierce Count беше силно, точно е. Pierce Count беше силно. И Arrow Damage тук взема задължително. Pierce Count беше силно, защото ще мога да бия тея. Един за друг, като ме се наредят. Ай, пак взеха да ме пират много демиджи. Всеки удар ме едно живот горе-долу. Колко далеч вече ги стрелям. Arrow Damage, ще видим двамата дали ще мога да ги прибия или ще умра. Май ще умра. Умрях. Back to main menu, нямаме никакъв... Добре, какво правим сега? Трябва да събера за някои от тези неща. Трябва да събера за дракон. Я чай тя подсъка малко, събера малко кинт. Мисля, този път да пробвам да играя с, друг лък. С друг лък да пробвам да играя. Сега ще видим с кой обаче. Не мога да реша. Макар че пак ми дава Arrow Damage супер много. Което е доста добре. И тези апгрейди в началото ще ги вземам. Нищо, че ми правят малко демидж. Това да мога да чупя... Да ги чупя и да дадат още апгрейди е супер силно в началото. Sword Count плюс... Плюс 2. Horizontal Speed. Добре, това начало да има толкова монстър не е толкова лошо. Защото вземам супер нови апгрейди. Но като дигна още малко... Самия ми парнаментен апгрейд ще сме още по-силни. Директно взема Arrow Damage. Сега тук ще ми направи 150 демидж това. Arrow Damage минус 2, Arrow Frequency плюс 6. Айде ще пробваме с тоя. Ще пробваме с тоя лък. Ма гледайте колко по-малко демидж правя. Сони я правя по 30. Не беше добра идея да съм с тоя лък. Няма демидж, няма нищо. Нещата не са никак добре. Sword Count, Arrow Distance е добре обаче. Arrow Distance. Горе-долу забелязвам, че след всяко ниво около 10 сотинки ми дава, така че бая гранич трябва да направим, за да стигнем напред. Оп, Arrow Distance е супер. И той сега ще ме уби ли? Не, няма да ме уби. Ще ме остане на малко. Ще взема дракона. Ще взема дракончето. И Arrow Frequency още по-бързо. Трябва ми надалече стрелбата, където отива. Distance. Distance ми трябва. О, тези мечове правят много щета, е. Arrow Damage, Arrow Frequency пак. Damage ще взема. Мечовете... Оооо, оцелей, плиз. Ве, аз го убих, бе. Аз го убих. Ще взема още дракона, апгрейдваме дракона. Два дракона имам вече. Ще те драконите били силни, бе. И Arrow Distance задължително. И Arrow Damage. Окей, тук може би имаме хубав рън. Поне за сега. Нямам много живот. Но тези петове явно правят много демидж. Том строят и 100. Гледай, какво става. Айде видим дали ще убия този дракон. Малко ма съмня. Убих го, е! Убих го! Ще взема лайфстил отново. Вен, 4-4 живот съм. 4-4 живот не е никак добре. Но доста бързо вземе са пълни живота. О, и дали ми и кученце, окей. Arrow Distance към. И той е малкия Sword Count-ове. Ето Arrow Distance, дет исках. И о, сега директно стрелям само по тос. За малко ще я да умра. Още едно куче вземам. Окей, 600. Той трябва да мога да го убия, като е само един.
Следващия бос ме притеснява най-много. Следващия бос ме е най-притеснителен. Може би ще взема живот малко, да стакна. Ето още живот. 1000 живот, не! Бе, видяхте ли мечевите какво направиха? Още кучета вземам. Arrow distance. Окей, играта загрубява. Отивам и към следващия дракон, който предния път ме уби. Се надяваме, че този път няма да ме уби. Макар че ето го идва. Е, сега. Може пък и да... А, това не е дракона, бе. Удари ма за 400. Още един дракон вземам. Нямам никакъв живот. Никакъв. Обаче много добър рън като цял. Може би ще взема живота тук. 112 живот. Оцелей! Ей, колко близо бях! Ако не бях убил, той е вдясно. Ако не бях убил, той е вдясно, друго щеш да е. Добре. Кучетата и това са много силни. Може би ще взема начален пирсинг обаче. И Sword Frequency. Не ми дава ачивменти, що тъй? Много странно. Много добър рън, много добър рън. Сега вече имаме два начални меча. Вей, колко съм бавен в началото. Но мисля, че това, което взех лъка, който не ми сами бонус стрели, не е добра идея. Дади ми ранно кучи! Дади ми ранно кучи! Е, така ми върза от съндъка кучи. Това май е много добре. И Sword Cooldown. Имам и пирсинг, където го купих сега. Забелязвате ли разликата? Аз със сигурност се забелязвам. Само имам този, дали ще ме уби сега или... Куче, помагай! Добре, вземем си този лък. Вземем си този лък да видим как ще справим това. Още едно куче! Окей, може би този ран е още по-добър и от предния. Трябва ми дистанция. Дистанция ми трябва. И дракони. Дайте кучета мои, атака! И двойно чудовище, ако ми даде, пак би било също яко. Защото така се апгрейдваме мега много. Фрикуенсито имам супер много фрикуенси, трябва ми демидж. Всяка стрела е 3 демидж. Всеки демидж е едно 3. Умирай! Sword count ще дам този път за разнообразие. За разнообразие. Sword distance също не е зле. Sword cooldown. Предния рън мечовите много ма кериха, така като видях. Horizontal speed не ми трябва. Arrow speed е добре. Arrow distance също е добре. Ама не ми да. Arrow damage, гледай сега 21. Сега вече трябва да е 26, а това трябва да е 29. Не, 24 е, защото... защото то ми намаля демиджа като проценти. Точно така. Още мечове, човек. Още мечове. И още мечове. Sword damage е също много добре. Гледайте колко меча летят. И Sword cooldown. Сега Sword build ли съм? Още Sword cooldown. Дракона ще ме струши. Направо го виждам. Направо ще ме смаже. Само по него ще стрелям. Оцелях. Добре. Вземам дракон директно. Кучетата ми отидаха по другия да стрелят, която беше голяма грешка. Аз имах пирсинг, аз трябваше да стрелям по него. Аз се забравям, че имам пирсинг вече. И мога да ги трепя тея. Arrow speed. Arrow distance ми трябва, честно да ви кажа. И тоя дали ще ме убие, сега ще разберем. Damage! Ей, колко близко бях! И ми даде 16 стотинки този път. Стор, 22. Взем и Speedy Cape. Взем всичките тия начални апгрейди. Гледайте как ми се апгрейда героично, много яко. Много готино. За сега колко пари имам? 2 стотинки още. Този път мисля да взема Arrow Damage-а. Да видя как ще разликата. Стоя, рядко играя. Стоя, лък, рядко играя. И те мечовете ми стават също друг свят. Много интересно. Това не го разбирам как се случва. Arrow Distance. 20 damage ще прави. Arrow speed. Макар че има доста мечове. Arrow damage. Критнах, видяхте ли?
Това дали ще го убия без да ме ударя? Почти. Дракона вземам, да се замисля. Дракон, тези чудовища са много силни, дракони, мракони. Ако успея да събера 100 пари да си го купя, би било чудесно. Най-тъпият апгрейд според мен е Horizontal Speed. Sword Count плюс 4, човек! Ти базикаш ли са? Това е много! Horizontal Speed, Cooldown Reduction на Swordовете. И... А, той е лесен, той е само 400 живот има, що само 400 живот? Добре, Sword Damage плюс 5, Sword Cooldown плюс 20% Piercing with Arrow Only. Трансфей, Arrow Speed to Arrow Damage. Вземем мечовете. Да видим какво ще стане. Обаче пак ме удариха, бе. И пълня много малко живота. Arrow Damage. Arrow Frequency този път. Плюс 5 док. А така, дай ми домашни любимци. Те помагат много. Но идва дракона, който най-вероятно ще ме струши. Толкова, няма да оцелят сигурно. Добре, защо някой път правя такива добри ранове, а друг път не правя? Защото ми даде ми много добър предния път такъв кучета от началото още за това. Arrow Frequency плюс 4. Абе, тая игра взе много да ми дава, бе. Гледай какво става. И сега тук ще ги счупя един след друг. Де стоят заедно, защото имам супер много стрели вече. И Arrow Speed, и Health, и Sword Count. И Horizontal Speed, което пак е окей, Cooldown, Damage. Те две дали ще мога ги убия, сега вим. Arrow Distance плюс 4 и Arrow Damage плюс 4. Какво става, е? И още Arrow Damage плюс 4. Окей, задължително ще взема лъка, който е стреля по много стреля. Глей, аз не мога повера направо само Arrow Damage. И понеже имам Pierce, тело няма шанс директно. Чуза на Ward, вземам пак той меч. Аз пак меч. Глед, прави по 30 демидж. Окей, той рън е много добър. Вече имаме по 30 демидж. И стреляме бързо. Много бързо, Arrow Speed. Сега само Distance ми трябва. Малко. Arrow Damage. Distance на мечовете. Arrow Damage вземам. Arrow Speed, още по-бързи стрели. Малко дистанс, малко дистанс. Ето го 4 дистанс. Добре, те гадинки ти дават много по-добри апгрейди от това. Откъде минавам? Вземам куче. Arrow Speed. Sword Distance. Аз и много мечове имам. И Frequency. Гледай, аз отдалече още направо. Sword Count плюс 4. Добре, мисля, че този рън ще ме е един от най-силните рънове за днескашния епизод. Аз супер много пасивно се апгрейднах. Sword Cooldown, Arrow Distance, Arrow Distance. Гледайте откъде стреляме вече. Те няма шанс, аз от другия край на света ги стрелям. Arrow Speed, Chosa Ward. Продължаваме да апгрейдаме меча. Гледайте по колко стрели вече. Arrow Frequency, много ясно. Arrow Damage. Аз направо правя Splash Damage на целия мап. Да си знаят. И дистанс, това което търсихме, още повече дистанс, още по-назади да ходя. По 42 демидж прави. Няма шанс, без да ме удари този път. Редусим пак демидж, Sword Count вземе, апгрейди. Апгрейди на демиджа е най-доброто нещо, което може да вземе. Аз съм с 600 живот. Защото супер много демидж им правя и супер много се хилвам. 42. Въй, критовите, гледате ли? Arrow Frequency. И още Arrow Frequency. Е, това е бързо стреляне. Аз съм като Робин Худа на играта. Те няма част, човек, изобщо. Дарма за 26. Продължавам да гледам лъка. Продължавам да гледам лъка. Отдалече вече. Още демидж. Гледа от колко далеч ги бункам. И Frequency, още по-бързо стрелям. Cooldown, идва следващия дракон, който до сега не сме трепали. Но този път мисля, че ще успея да го убия. И Speed, и още Speed. О, то сме думна за 400. Мислех, че правя повече демидж от това между другото.
честно да се кажа. Почнах се притеснявам за дракона. Почнах се притеснявам доста за дракона. Със сигурност. Лошо. Умрях. Не, няма да умра. Жив съм. Ще взема лайфстила този път. Малко да се хилним повече, че нещата не са добре. Едва дракона, мислех, че съм много добре, но не съм добре. Добре, как се минава това, е? Те от това малко става трудно в един момент. Гледайте, имат по 1000 живот. Аре! Прей демиджа е 600 човек, абсурд! Как да го мина? 26, трябва да събера за такива, това е абсурдно просто. Трябва да събера за кучета, ай ще пробвам може добър рън да направя. Този беше добър рън, ма май много апгрейнахме това, не знам. Начално куче започва този рън, с начално куче от съндъка. Дали още нещо хубаво ще разберем. Предния рън май нямах дракони, ако имах дракони може би ще да е по-добре. Още едно куче. Още едно куче ми даде. Ми пак вземам това. Мисля, че това е най-доброто. Или това. Айде този път това пак. Да стрелям зверски бързо. Защото но ми намаля демиджа като цял. Sword distance този път. Sword count, arrow damage. Ако ми даде... дракон ще го взема. Трябва ми също така arrow distance. Не ми даде дракон. Reduce impact damage. Вземе крита. Arrow distance не го взех. Не, хищ не го видях. Ето малко arrow distance. Много ме удариха, ма ще взема още много куче. Продължаваме с кучето. Убих някакъв бос. Имам 3 кучета. Ще го мега апгрейдна. Arrow speed. И се още търсим distance. Защото идва следващия дракон и мисля, че там няма да оцеля. А дали мога да апгрейдвам самите предмети, като съм го купил един път, да го апгрейдна после, защото за сега не виждам да има апгрейди, трябва да видя. Ле, аз умрях. Двеста за малко. Имам предвид тук на стора, дали може да апгрейдна нещо. Е, значи, защо така става? Аз съм 28 стинки. Добре, ще апгрейдна, сега почваме с много живот. Това ми е последния рън, може би. Нека да е добър. Доста добре започва рана. Arrow distance ще взема обаче. Макар че... нямам прекалено много демидж на самия лък. Нямам никакви петове, значи не е много добър той рън. Така като го гледам. Ще взема това, arrow damage ще взема. Ако ме даде... не ми дава обаче това, човек. Явно дракона, ако събра 100 стотинки за началото, ще ми е много добре. Sword count plus 2, arrow frequency, arrow speed, arrow distance. Добре, имаме добри апгрейди. Вече ги трепя без да ме удрят. И още distance, обаче той ще е проблемен. Е, да видим. Дали ще оцеля? Ще оцеля. Даже го убих, вземам дракона, без да се замисля. Без да се замисля, вземам дракона. Разбрали сме, че е много силен. По-бързо... Да. Той прави... по 100 демидж, нещо такова. По 100 демидж. Его, идва и дракона е сега. Отдалеч трябва да го дункаме. Е, пред него ще слагат още такова след. 800 демидж. Аре, бе, стига, бе, човек. О, искам една добра игра да мина този дракон още един път в този епизод. Забелях нещо, че като натисна Escape и ми показва всичките ми статусове. Може би ми трябва Reduce Damage Impact. Има... сега ще видим. Сега се надявам за хубави неща и хубав рън. Този е малко по-обещаващ, той е рунт, но пак ма съмнява. Съмнява ситуацията. Гледам само апгрейди, за не ги вземам животите, защото не знам и аз що не вземам живота. По-добре е перманентен апгрейд, не знам. Пак съм 300 живот, Sword Count и идва мини босса. В смисъл няма да ме убивам, а ще ми направи 200 демидж, човек. Я бям пирсинг рейшиото, дали ще помогне по някакъв начин. Тествам вече, аз не знам. Просто трябва да играя играта и да събирам повече стинки. Сега имам 3 стинки.
Трябва ми 40 да почвам с кучи. Следващия път главно ще апгрейдвам неща за животни, усещам глас. Гледайте колко меча имам обаче. Знаете ли какво? Взем това и не аз замисля. И това е дракона, нали? Да, директно умрях. Е, наче, човек. Как да го... Някакъв път много хубави... Това е 40, що ми пише 40? Пише 40, ама друг път. А, аз имам 40, чакай. Back to main menu. Main menu, store. Аре, куче. Окей. Окей. Финална игра. Ей, сега ги пръскам. Почваме с Arrow Damage 3. И Arrow Speed, Arrow Distance. Ще играя определено на средния лък отново с многото стрели. Отново Arrow Damage. Отново Arrow Damage. Arrow Damage. Не знам какво става този рън. Това е ръна. Sword Count-ове. Sword Distance. Трябва ми Sword... А така малко Speed на стрелбата. Той в началото двойните дед ги дава е много силно. Добре, че го купих. Ама сега тук ще ма... Аз съм на 500 живота, бе. Той ще ме удари за малко. А, за малко. Нищо не ме удари. Много е добре. Ръна. Е, това не ми харесва. 13 живот, 13 живот. Да, е нещо хубаво е. Arrow Distance ми трябва, както гледам. Много малко ми отиват стрелите напред. Трябва това, този стат да дигна. И веднага ми дари Arrow Distance. Гледайте ли го къде? Поискай си, ще бъде дадена е ситуацията. Идва боса, ама на 200 живот няма шанс пред мен този бос. Нека ще ни даде. Пирс демидж 12%. Ще взема трансфер рейшото. Защото имам много атак спид да ми дава демидж. Arrow Distance, ето го пак. И Arrow Damage плюс 4. Окей. Това е финалният ни рън за този епизод, така или иначе, така че нека се справим максимално най-добре. Съм 700 живот. Arrow Speed, много добре, още Arrow Speed. Тук ще взема фрекуенсито, малко по-често аз стелям. И малко се предсаках. Но апгрейдваме отново нашия лък. Arrow Damage, Arrow Frequency, Arrow Speed. Все още ми трябва дистанция. Дистанция ми трябва. Sword Damage. Те са на по 300 живот. Вече са корави. Ако успея да мина следващия дракон, за мен ще е голям уин. Его дракона. Не този дракон. Следващия дракон. Този дракон ще го мина и ще остана на малко животно. Какво да направим? По 43 демидж вече прави. Sword count. Arrow. Дай ми дистанция, ето двойна дистанция е, това искам. А така. Дистанция от по-далеча мога да ги стрелям още дистанция, чудесно. Летим към следващия... Към следващия дракон. На 90 живот съм. Взех дракона. Сега може да стане нещо. Сега мисля да стакна малко живот обаче. А така, плюс 140 живот. Мерси, мерси. И Sword Damage ще взема. Взема максимум хелта. Искам да стакна живота, да пробвам да оцелея. Да мина, да го брутфорсна. Разбирате ли? Това не е проблемен. Той е изобщо не... О, дракона, изобщо не аз замисля. Лошо. Трябва ми живот още. О, кученц. Найс. Още по-бърза стрелба. 91 живот. Как да не го вземеш, човек? И дистанция. О, то защо е толкова корав? 300 демидж ми направи, човек. Окей, сега трябва да стакна живота просто. Сега трябва да стакна мега много живота. А! Апгрейдна го на лево 2 ли е кучето? Значи като съберем 3 ни ги комбайнва, така ли? Окей, това е яко. Петовите работят много готино. Взем живот без, замисля его дракона. 2300. Оцелях! Оцелях! Добре, за първи път оцеляхме. За първи път оцеляхме този дракон.
И то благодарение, че на човечето пред него дропи 200 живота. Минах някакъв ачивмент. Ааа, вземам фрикванси още. Сега трябва да се апгрейдим на максимум. Вземам живота тука. Аре! 200 ми направи. Може би дракона, ако още един дракон взема и той ще се апгрейдне. 300 живот. Вей, какво се случи тука? Трябва ми живот задължително. И демидж. Бях толкова близо и толкова далеч. Ачивмент. 10 парички. Frequency Reach 40 максимум ли е това? Еми, това е за този епизод, хора. В следващия епизод събирам за апгрейд на дракона и евентуално може би стигане до четвъртия дракон. Аз бях Дидок, ви харесал видео, слушайте лайк бутона и ще се видим в следващата кола. Чао и до нови срещи!